Здравейте, приятели! Сега ще, ще кажем една къща. Има, влизаш ли в сервера? Да. Чакайте, хора, сега ще вляза. Търпете малко, защото моят телефон е малко-малко бавен. Не малко, много. Извинете. Чакай, мовцо! Дай просто започвам отново пис. Не! Емо, влиза в хубавия сервер. Ето ни е къщата. Емо, трябва да легнем да спим. Бързо! Брат, емо! Не, какво ти? Съжалявам. Лягаме да спим. И още мали. Спира да вали. Ще се влиза малко клипа. И сега почваме да ви показвам и къщата. Не пусна ли клипа? Да, пуснах клипа. Вижте къщата. Тук е пола, телевизор. Отиваме нагоре към стаичи. Вижте тук колко е свето. А пък няма лампи. Пък няма лампи, да. Колко е красиво. Не пък не чак толкова красиво. Щяхме да ви показваме това. Но трябва да спираме клипа вече. И защо толкова?